Здравейте! Казвам се Димитър Тодоров и бих искал да разкажа за някои дребни, но любопитни детайли, които се появиха на пазара за спинингови принадлежности у нас в последната година. Хубаво е, че лека по лека се приближаваме към големите страни и тъкъмите, които правят живота ни по-приятен и лесен. Едно от тези неща са куките двойници, с които правим монтаж на силиконова примамка. Интересното при тези куки двойници е, че стеблото по дължината на оста им не е споено, а са две отделни части, което позволява монтаж, бърз и лесен монтаж на двойник с чебурашка върху силиконовата примамка. И ето как се прави това. Забождам едното жило близо до опашката на твистера, прибирам назад, подобно на монтажа с офсетна кука, и пробождам по дължина твистера с стеблото на куката. Внимателно насочвам ухото на куката. Куката е готова. И тук е много удачно да предложа вариант за бърз и лесен монтаж с шарнирно утежнение с чебурашка, която лесно се монтира-демонтира. Това е разглобяема чебурашка. Така. Ухото на чебурашката. Монтираме. Нанизваме. Примамката е готова. Без хълкичка за посредник, буквално в рамките на секунди. Няколко думи за разглобяемата конусообразна чебурашка. Какво е предимството ѝ пред класическата сферична чебурашка? Предимствата са две. Първо, конусовидната форма позволява много добра проходимост в закачки, коренища, та дори натрошени каменисти отломъци. И второ, демонтажа се извършва много по-лесно, не се налага хълкичка за посредник. Само с едно движение нанизваме офсетната кука на ухото и сглабяме чебурашката. Монтажът ни е готов. И още една дреболия, която улеснява живота ни и запазва за по-дълго време силиконовите примамки. Малък пластмасов протектор, който са измислили японците и са нарекли Final Keeper. За какво служи той? При монтажа на офсетната кука, при монтажа на силиконова примамка на офсетна кука, много често се разкъсва ухото на примамката. Затова вземаме този силиконов протектор и го набождаме в главата на силиконовата примамка. Монтирал съм пластмасовия протектор Final Keeper в главата на силиконовия шарт байпред и в неговия отвор набождам куката, класически монтаж на офсетник, завъртаме, офсетника ляга, премервам къде ще излезе той, ето тук трябва да излезе, и съответно вкарвам през коренчето, изкарвам отгоре, така, централно, добре. Монтажа е готов. Главата на шада е с имплантирано силиконово предпазичелче, протекторче, което удължава живота на силиконовите примамки. При демонтаж, при атака на риба няма да имаме разкъсване на главата на шада. Ето това представлява Final Keeper. Дребен детайл за по-дълъг живот на силиконовите ни примамки.